Господи, да прогледам. Десета беседа от том 8 на серията Сила и живот, държана от учителя на 9 март 1924 година. Господи, да прогледам. Лука, 18 глава, 41 стих. Господи, да прогледам. Ето едно добро желание, изказано на място. Хиляди желания могат да се зародят в човешкия ум. Хиляди желания могат да изпъкнат в човешкото сърце, но не всички могат да се реализират едновременно. Закон в природата е: Божественото винаги идва в множеството, а се реализира само в едното. В човешкото идва само едно желание, а се реализират много. И вследствие на това човешкият живот е безсмислен. Тоест, в човешкия живот няма единство. В божествения живот има единство. Значи там всичко се хармонизира в едно. Но за да се разбере тази мисъл, се изискват ред разсъждения. Съвременните хора разсъждават еднообразно. Аз следя това. Математиците разсъждават еднообразно. Геометриците разсъждават еднообразно. Геолозите разсъждават еднообразно. Астрономите разсъждават разнообразно. Биолозите, социолозите. Всички разсъждават еднообразно. В мисълта им няма разнообразие. Ако попитате един социолог: какво е отношението на твоята наука към цялото? Той ще каже, че от социологията по-хубава наука няма и като се изучи тя, всички въпроси ще се разрешат. Ако попитате един астроном какво отношение има астрономията към цялото, той ще каже, че от астрономията по-хубава наука няма. Нея като изучиш, всичко ще се разреши. Изобщо, ако запитате всички учени, те ще ви кажат, че от тяхната наука по-хубава няма. И в религията е същото еднообразие. Казват, от нашата религия няма нищо по-хубаво. Всички богослови казват, че казаното в богословието е цялата истина. Хубаво, ако е цялата истина, тогава ще изучим богословието и светът ще се оправи. Но фактите показват друго. Проследете в света и ще видите, че там, където има богословски училища, светът не само, че не е управен, но се разваля. Това не е упрек, но е факт. То не показва, че трябва да затворим богословските училища, а че липсва нещо на богословието. Тогава аз превеждам една аналогия. Ако имате един плат, слабо, небрежно изтъкан от някоя жена, и го носите под мишницата си, този плат ще се раздере тук-там. Ако го направите на дреха, веднага ще покаже своята неустойчивост. Доколко хубаво е изтъкан, ще покажат дупките по него. И тогава ще кажете, че този, който го е носил, не го е пазил. Не, той не е виновен, а онзи, който го е такал, в него е вината. Това, че който го е носил, не го е пазил, е 50 на 100 вярно. Но 50 на 100 е вярно и това, че този, който го е такал, го е изтъкал небрежно. Ако съвременните науки днес куцат в нещо, то е защото не са хубаво изтъкани, не са добре разбрани и тези, които са ги приложили, не са ги приложили хубаво. Този слепец казва: Господи, да прогледам. Хубаво, ако вземем този въпрос в смисъл на физическо проглеждане, той съставлява само 1/5 от самата истина. Нима животните не гледат, и птиците гледат, и пеперудите гледат. Всички гледат, но това гледане
не подобрява живота им. Има едно виждане, едно гледане, в което човек вижда защо стават нещата и действа разумно. Приложение трябва сега в живота. Това е една велика наука в света. Тази наука още не е кръстена тук на земята. И аз не смея да кажа името и защото то е свещено, а свещените имена не се казват, понеже се опетняват. Щом се изучи тази наука, животът ще се осмисли. И тъй, този слепец казва на Христа: Господи, да прогледам. Какво искаш от мене? Да прогледам, Господи. Да бъде според вярата ти. Прогледа той. И какво стана с него? Започна да слави Бога. Човек, който може да слави Бога, е разбрал смисъла на живота. Той е прогледал. Онзи, който не може да слави Бога, е сляп. Да бъде според вярата ти, казва Христос. Вяра и безверие. Аз ще се спра върху думата безверие. Безверие има даже и в църквата. Дори там има най-голямото безверие. Най-голямото безверие е между свещениците, владиците, проповедниците. Най-големите безверници са те, факт е това. И всички ще бъдат съдени с една божествена мярка, според което няма лъжа. Няма какво да се осъждаме. В какво седи безверието? Че всеки един човек е направил себе си божество. Съвременните хора мислят, че Бог е от тях, че като техния Господ, тъй както те го разбират, друг Господ няма, че като тяхната църква, като тяхната държава друга няма. И това, което е в тях, е съвършено. Това е само отчасти вярно. Истината в дадения случай, в сегашния век, е извън нас. Като казвам, че истината е извън нас, ще ви приведа едно сравнение, за да разберете това. Целият живот на едно дърво в корените ли е? Проявлението на целокупния живот не е в корените, долу. Той се проявява частично там. Животът в корените е частичен. В тях се съдържат само уния условия, чрез които се добиват сокове за растежа на това дърво. В корените не може да става цъфтенето на цветовете. Ако корените кажат «всичко е в нас», това е вярно само отчасти. Животът може да се прояви и над тях. И ние, съвременните хора, сме корени на този живот. За да го разберем, трябва да повдигнем съзнанието си над корените, над материалния живот. Няма какво да спорим дали човек трябва да живее или не материален живот. За нас материалният живот и духовният живот са две математически отношения. Каквото и да ви говоря сега, вие ще си кажете, това не се отнася до мен. Всички неща се отнасят до всеки от вас. Всеки един от вас тази сутрин може да се запита: аз прогледал ли съм? Добил ли съм онова знание, което внася светлина в ума? Добил ли съм онази свобода на моя дух? Онова благородство, онова нежно чувство, онова снисхождение, за да имам към всички същества около себе си такива правилни отношения, каквито Бог има към мен. Господи, да прогледам. Това вътрешно проглеждане е необходимо, но се изисква човек да приложи своята воля. Ние, съвременните хора, искаме да оправим света по-човешки. Започваме от единството и вървим към множеството. Искаме да оправим света, без да разбираме законите на това множество. Например, желаем да подобрим положението на бедните. Как ще го подобрим? Щом подобрим положението на бедните, влошаваме положението на богатите.
А щом подобрим положението на богатите, влошаваме положението на бедните. Ако подобрим положението на лекарите, влошаваме положението на здравите. Да кажем, че тук, в България, може да има 2000-3000 лекари. Тия лекари се молят да има повече болести. Това е факт. Същото е и в Англия, и в Америка. Навсякъде се молят да се увеличат болестите. Хората се молят да се махнат болестите, а лекарите се молят да се увеличават. Защо? Вижте адвокатите. И те се молят да има повече обири, повече кражби. Хората пък се молят да не стават обири, да не ги крадат. Съдиите се молят да има повече дела, за да им се плаща повече. Учителите се молят да има повече ученици. Но знаете ли как се раждат тези ученици? С големи мъки, с големи страдания. И майките казват: по-добре да нямаме деца. Те се молят да нямат деца. Защо? Мъчно се отглеждат. Едва го отгледаш и после ти го вземат. Не можеш да му се порадваш. Питам: ние съвременните хора радваме ли се на плодовете си? Коя майка се радва на своя син или на своята дъщеря? Седим и си задаваме въпросите. Спасен ли съм? Коя църква е права? Какви могат да бъдат моите отношения към нея? И така нататък. Това са маловажни въпроси в света. В кой хотел ще спра, когато отида в един град, зависи от моята кисия. Ако имам повече пари, ще отида в по-хубав хотел. Там ще имам най-добра прислуга, ще минавам за знатен, за почтен човек и каквото поискам, ще го имам. Ако обаче кисията ми е празна, собственикът ще ми покаже гръб и ще каже: моля, господине, намерете си друг хотел. Такъв като вас не искам тук. Това, което става по хотелите, става и навсякъде по света. Щом дойде някой да говори истината, ние мислим, че този човек ни напада. Как може да ни напада той? Всеки човек сам себе си напада. Доколкото зная, животът е така устроен, че нито един човек няма да избегне последствията на своите дела. Като разглеждам природата, виждам, че тя е пълна с динамични сили, които се присаждат. За в бъдеще учените ще изучават закона на присаждането. Една енергия може да се присъди в човешкия организъм така, както може да се присъди една череша, или една праскова, или една слива, или каквото и да е друго растение. Тази енергия може да бъде добра или лоша, във възходяща или в нисходяща степен. Някои от вас имат тази опитност. До известно време сте много кротки, смирени, благи, но след време вашият характер се изменя. Вие ставате нервни, избухливи и се чудите какво става с вас. Питате се: защо се измени моя характер? Върху теб е присъдена една отрицателна енергия. Тогава казвате: какво да правя? Ще отчупиш това клонче от твоя ум, от твоето сърце, за да може божественото в теб свободно да расте. Така могат да се присаждат божествените енергии върху лош човек. Ако върху него присъдиш едно божествено клонче, той ще стане добър. По присадката върху човека вие можете да познаете дали той е добър или е лош. Ако на един човек, на вид добър, отчупите присадката и той стане лош, значи само присадката му е била божествена, а естеството му, подложката, лоша. А ако отчупите присадката на някой лош и той стане добър, значи присадката му е била лоша, а подложката добра. Следователно, два вида подложки има в хората. Едната е добра, другата лоша. Лошите понякога може да се присъдят с добри присадки, а добрите с лоши. Това е психологически вярно.
ние можем да направим опит да видоизменим характера на човека. Бащите и майките искат да възпитат децата си, но не знаят как. Не разбират закона на присаждането. Сега някои хора ме запитват: «Учителю, защо не управиш тия хора около теб?» Казвам: «Няма с какво да ги присъдя. Нямам още тези калемчета. Това е лошото. Заръчал съм от тях, ще ми дойдат с хиляди и после като взема нощчето си, присаждане ще бъде. Наука е това. Някой иска да го обърна към Господа. А онзи апаш, като дойде и бръкне в кисията ми, не я ли обръща?» Да, но като я обърне, нищо не остава в нея. Аз съм против тия, които обръщат. Пазете се от тях. Земеделецът обръща земята, но после извършва друг процес. Понеже е извършил едно престъпление, той дойде, хвърли житото върху тия празнини, заравя ги и след това той израства. Ако той засее житото и не го зарови отгоре, нищо няма да изникне. Господи, да прогледам. В миналата беседа ви споменах за Аладин един, баснословен арабски цар, който знаел тайните науки. Но забележителното в него било това, че познавал хората по очите. Той казвал, че злото на хората се крие в техните очи. Твърдял, че очите на хората могат да се присаждат. И действително ги присаждал. Той по особен начин изваждал очите им, като им присаждал други, и те ставали добри. Като виждал някой кръвожаден, отмъстителен човек, казвал, че очите му са вълчи. При него идвали разни хора от висок произход, и като ги погледнал в очите, казвал им: «Ти имаш мечешки очи, ти лъвски, ти змийски, ти котешки, заешки и прочие». Вечер изваждал очите, присаждал им нови и всички ставали добри. Днес хората са забравили това изкуство. Вие ще кажете: «Това са басни от хиляда една нощи». Всички теории, с които съвременната наука разполага, не са ли басни от хиляда една нощи? Аз казвам, че всички тия нейни теории са едно занимание, едно упражнение на човешкия ум да различава истината от лъжата. Всяка теория съдържа в себе си истината, но ученият трябва да я вземе, да я претопи и пречисти, за да извади тази истина. Във всяка наука има една основна истина, във всяка теория също. Тя не може да бъде лъжлива, но трябва да имаш това решето, чрез което да я пресееш, да отделиш примесите. Трябва да имаш още и алхимичния огън, за да я претопиш и да остане ценното, с което можеш да разполагаш във всички случаи на живота си. Често като проследявам живота, какво виждам? Някъде се заредят нещастия, нещастия едно след друго. Например, някой търговец натрупа големи богатства, но не минава дълго време, изгубва 10 хиляди, 20 хиляди, 30 хиляди лева, после изгубва всичко, загубва къщата, имота и остава беден, съсипан като праведния Йов. Питам: кои са причините за това? В някое семейство забелязвате: умре едното дете, после второто, третото, умре и бащата, остане само майката или само синът или дъщерята. Казваме: това семейство го сполетя голямо нещастие. Защо? Кои са причините? Има си причини. Аз няма да обяснявам защо стават тия неща. Това са частични проявления в нашия живот. Същия закон не се ли забелязва и в нас? Не измират ли много от нашите благородни желания? Дойде някой, казва: аз съм въодушевен от това учение, ще пожертвам живота си за Господа, за Христа, ще раздам имането си за Господа, ще бъда Негов добър работник.
Виждаш го отначало така въодушевен, после започне да отслабва, отслабва и казва: аз съм се заблудил. Хубаво. Ако сега си заблуден, по-рано не беше ли заблуден? И започва той да пише някакви статии против тези, против онзи. Мисли ли, че това е добро? Кое е по-добро? Да служим на Бога или да не му служим? Да му благодарим или да не му благодарим? Да го любим или да не го любим? Кои отношения са по-прави? Съдете по това, колко малко разбираме от тази велика божествена любов, която ни носи същността на живота. Има само един факт, по който може да разберете божествената любов. Как? Ако си слуга при лош господар, при него можеш да познаеш себе си, да разбереш има ли божествена любов в теб или не. Можеш ли да издържиш опърничевия характер на твоя господар, ще разбереш каква е твоята любов, ще разбереш работи ли Господ в теб или не. Когато запитали Сократ защо се е оженил за тази опърничева жена, той казал: ако мога да издържа опърничевия характер на моята жена, всичко друго ще мога да издържа. И прав бил Сократ със своята философия. Щом можал да издържи характера на тази груба жена, всички други мъчнотии пред него са били нищо. Аз искам да опитам своя философски характер, казвал той. Не само Сократ. Всички велики хора са имали по една опърничева жена да ги пържи. Всички велики слуги са имали по един опърничев господар да ги пържи. Всички велики господари са имали по един опърничев слуга да ги пържи. Всички велики учители са имали по един опърничев ученик да ги пържи. Всички велики ученици са имали по един велик учител да ги пържи. Всички велики хора все са имали някой, който да ги пържи, и да издържиш на това нещо, това е характер. Сега хората казват: ще дойде някоя партия, тя ще оправи работите, тя ще оправи света. И всички чакат да се оправи света. Не. Никоя партия не може да оправи света. Не, че не искат, но тия хора нямат това дълбоко знание. Този свят не са го създали те. И никой не може да го създаде. Ние не сме господари на положението. Този беден човек казва на Христа: Господи, да прогледам, да добия онова истинско знание за живота. Онези, които изучават писанието, вземат по един стих и казват: Христос това е казал, Христос онова е казал. Вие разбрали ли сте живота на Христа така, както Той го е преживял? Били ли сте в Неговото положение? Знаете ли какво е преминал Той? До времето на Христа не се е явил друг човек да люби тъй, както Христос е любил. Няма друг такъв характер като Христа. Да го качат на кръста, да понесе всички страдания и в това мъчение да каже: Господи, прости им. Питам, сегашните последователи на Христа имат ли такъв характер, като ги закачат на кръста да кажат: Господи, прости им? И при това минават за християни. Когато дойде Христос, няма да им даде по един златен кръст, а кръст от тиква. Ние сме хора на бързите процеси. Отива един американец при един виден професор в Германия, за да учи, и му казва: Господин професоре, моето време е ценно. Аз искам да се запозная с философията, но времето ми е ценно. Затова образувайте за мен един 5-6 месечен курс по философия, за да завърша по-скоро. Да, почтенни господине, прав сте, че времето е пари, но когато Господ иска да създаде един дъб, употребява 100 години, а когато иска да създаде тиква, употребява 6 месеца. И след това всичко от нея изчезва.
И тогава дойдат при мен някои и ми казват: «Еди, кой си не вярва в теб?» Аз го знае отдавна, той никога до сега не е вярвал. «Еди, кой си не разбира?» Че той никога не е разбирал. Какво общо имаме ние с тези хора? Ние не искаме да ги убеждаваме. Чудни са хората по някой път, като казват, че сме искали да образуваме нова църква. Смешно е, когато хората искат да образуват църква. В света съществува само една църква – Царството Божие. Единственото реално нещо в света е Царството Божие. То е един вечен порядък, на който ангелите са господари. От това Царство Божие хората са извадили своята църква. В небето между ангелите няма никаква църква. Ще кажете, какво има тогава? Има това, за което хората не са и сънували. В небето има любов. И то такава възвишена любов, за която ангелите са готови да жертват цялото свое богатство, спечелено в милиони години. Когато един ангел види, че в Бога се зароди дълбоко вътрешно желание да изпрати някого от небето да помогне на някоя паднала душа, този великан ангел жертва всичкото свое благо за тази душа и слиза да й помогне. Като дойде, той няма да ти подаде ръката си да я целунеш, а ще се яви като един велик извор вътре в живота ти, ще се яви като една велика мисъл, като един велик вътрешен стремеж, ще повдигне душата ти към нещо възвишено и благородно. Той ще донесе отгоре онова калемче за присаждане и със своето нощче ще го присъди на теб. След като те присъди, ти ще заживееш новия живот. Този момент се нарича проявление на великия божествен дух в човешката душа. И ти като погледнеш през това клонче, ще кажеш: «Сега разбирам, Господи, смисъла на живота. Разбирам какво искаш да кажеш». Ние, съвременните хора, оставяме държавниците да управят света. Ние, съвременното общество, църквата, не можем ли да го управим? Не можем ли да помогнем на бедните? Можем. Как? Като им създадем работа. Но първо трябва да им посочим истинския път. Да ги научим на божественото учение. Когато отворя кесията си пред един беден, за да му дам пари, и той започне да ми благодари, аз не считам, че е благороден човек. Не считам, че е беден. А онзи, комуто дам пари и ми каже: «Господине, аз ти благодаря, но едно нещо искам от тебе. Създай ми работа. Тежко ми е да получавам пари, без да работя. Аз трябва да работя». Този беден човек е благороден. Богат, който подава с ръката си помощ на един беден само за да се оправдае пред хората, е позор. Това е унижение за човека в моите очи. Той трябва да каже: «Братко, тия пари ти ги давам, но аз съм един пощальон. Те са едно писмо и съм пратен да ти го предам, но не зная какво съдържа. Ти ще вземеш писмото и няма да ми се сърдиш. Аз само го нося, не го писах. Аз само ти услужвам». Но ако този пощальон ме срещне и каже: «Знаеш ли каква услуга ти направих? В училище те изпратих, човек те направих». Не. Светът днес от такива благодетели страда. Погледнете днес в Америка, в Англия, в България. Навсякъде са сложили паметници, статуи. На кого? На онзи, който е повдигнал Англия, Америка, България. Още на кого? На тия, които са погинали за отечеството си. Това са само лъжи. Онзи, който е повдигнал света, е само божественият дух на любовта. Ние можем да сложим статуя на когото искаме, но това са само идоли. И доколкото зная, когато сложим статуята на някой умрял човек, това е статуя само от сълзи,
Той постоянно рони сълзи от небето. Същото е и с образа на Христа. На външния образ на Христа всички се кланят, кръстят се и сълзи ронят, но никой не изпълнява Христовото учение. Какво се ползва Христос от този образ? Срамота е това. Днес Христос ще дойде с множество ангели и ще повика тия, които познават истината. Още по-голямо е осъждането на хората, които казват, че знаят истината, а не я изпълняват. Аз бих желал, когато човек има известна дарба, да прояви тази своя дарба, но трябва да бъде скромен, да бъде последен между всички. Най-великите художници, най-великите музиканти, най-великите писатели са излизали последни. Те не бързат. Като свирят другите музиканти, най-великият ще излезе последен. Първо оставят да излезе най-слабият. Той свири, всички ръкопляскат. След това излиза вторият, той свири по-хубаво, пак ръкопляскат. После излиза третия, всички ръкопляскат. Когато излезе последният, всички замлъкват. Никой не ръкопляска. Казват, това е музика. И тъй. В края на този век ще дойде Христос. Как ще дойде? Той ще излезе на сцената и ще каже истината. И не само ще я каже, но което каже, ще направи. Като дойде, няма да ви каже да вярвате, но ще ви покаже истината. И тие от вас, събралите се тук, в които има интензивно желание да търсят Бога, да го славят, ще разберат тази велика истина. Вие, като блудния син, сте забравили Бога. И някой ви погледне малко накриво, казвате, пренебрегнаха ни, обърнаха ни гръб. Питам, кой от вас не е обърнал гръб на истината? Вие през целия си живот, във всичките си постъпки, били ли сте коректни? Ще кажете, не, аз направих една малка погрешка. Как? За съвършения човек грешките са изключени. Още като направите грешката, той я изглажда. Кой от вас има доблестта да излезе, да изповяда прегрешенията си? Аз познавам само двама души в света, които са направили изповед за своите прегрешения. Единият е Августин, а другият Толстой. Макар че се смеят на Толстой, в него имаше душа. Той излезе пред света и се изповяда. И след това трябваше да работи върху себе си усилено 20 години, за да направи една палма от греховете си. Не е лесна работа. Не мислете, че е лесно да се жертва човек. Не мислете, че Царството Божие тъй лесно може да се добие. Ах, казвате, ще напиша една вдъхновена статия, ще издам един вестник. Не, не минава с това. Не мислете, че тази беседа, която ви държа тук, е всичко. Не, има по-велики работи, които може да се кажат, но те изискват почва. Мислите ли, ако ви кажа нещо, че ще хвърля това семе тук така? Ще го хвърля само в случай, че почвата е разорана. Преди години идва една сестра при мен, казва ми, учителю, и аз искам да бъда като теб. После казала, искам да намеря тайната сила на учителя, че и аз да върша тия работи като него, да се науча да присаждам. Казвам, мога да те науча на изкуството да присаждаш, но онзи, който се реши да присажда, ангелите го връзват с 100 въжета и ако опита да изкриви и най-малкият божествен закон, главата му хръква. Без глава остава. Аз често ви говоря за любовта, но трябва да знаете, че има известни сили в природата, с които шега не бива. Има един грях в света, за който не се прощава. И ще внимавате.
ще се пазите от този грях. Казва Христос: нито в този век, нито в бъдещия няма да се прости на онзи, който в името Божие поквари духа на истината. Казва бедният човек: Господи, да прогледам. Христос му казва: да бъде според вярата ти. И прогледа той и започна да слави Бога. Аз вече от 20 години говоря между българите и някои ми казват: говори ни истината. Чудно ми е, че след това те пак се съмняват. Някои казват: знаеш ли, за теб говорят това, онова. Казвам: това е развлечение за мен. Една препоръка е то. Казва се в Евангелието на Матей, глава 5. Радвай се, ако кажат за теб някоя дума на лъжа. Казвам: ако е лъжа, то е в моя полза. Ако е истина, това е право. Един ден ще се срещнем с тия, които са говорили лъжа за мен. Нека не мислят, че те ще мине. Не. Има видов ден. Казва Христос: който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека от него пред ангелите. Един ден казвам: Господи, нека пред Твоето лице се изкаже истината. Нека кажат истината. Затова ги благослови. Няма да ми мръдне окото. Нека всяка истина, всяка правда да се изяви пред света. Нека се знае, че има един велик закон, който е свещен за всички хора. Нека кажем на всеки човек истината. Ще му кажа: приятелю, това, което вършиш, не е по Бога, не е право, то спъва твоето развитие. Въпросът не се отнася до вашия личен живот, той не ме интересува. Но ако тези хора, чрез тия лъжи, искат да спънат другите и не дават възможност на тази истина да проникне в сърцата на тия, в които трябва да проникне, които я търсят, те носят отговорност за това. Не е въпросът нито за моето лично благо, нито за вашето. Когато Христос проповядваше, той казваше: не дойдох да сторя моята воля, но волята на този, който ме е проводил. Един от европейските пророци е казал: няма да се върне Божието Слово назад, докато не принесе своя плод. Сега някои от вас седят, оглеждат се, мислят, че като дойдат тук, ще трябва да вярват. Казвам: аз проповядвам една наука, която може да се приложи. Тя е извън църквата. Вие може да ходите в каквато църква искате, можете да вярвате в каквото искате, може да носите каквато и да е наука. Това за мен е все едно. Колкото сте по-учени, колкото сте по-набожни, толкова по-добре ще възприемете онази велика наука на присаждането, толкова по-лесно ще добиете онези велики добродетели. Само така ще можете да си създадете характер на един ангел. Знаете ли какъв е характерът на един ангел? По лицето ви, в очите ви ще се чете една мекота. И тогава, без да се познаваме, ние ще разбираме какви са хората в този свят. Аз чета по очите какви са хората. Имам един прост начин, по който ги познавам. Като поканя някого от дома на гости, аз наклаждам огън и започвам да разговарям с него. Ако той седне и започне да се грее, казвам: този човек е умен. Но ако седне и вземе дилафа да бърка огъня, казвам: този човек няма да го бъде. Където и да го сложите, той все ще бърка. Огънят се е разгорял, няма какво да го бъркаш, ще се сгрееш. Божественият огън, който е запален, няма какво да го бъркаш. От бъркане той не се нуждае.
ще се сгрееш, ще се молиш и след това ще разговаряш с домакина на къщата. Няма какво да бъркаме в човешките сърца. Господи, да прогледам. И всички съвременни страдания се дължат на това, че ние се оставяме да бъдем присъдени с присадки от противоположен характер. А колко лесно може да се присъди човек? Ако аз ти дам 1000 от златните английски монети и ги сложиш в кесията си, оттам насетне твой характер се изменя. До тогава си бил честен, добър човек, а след това се променяш. Защо? Присъден си вече. Където и да ходиш, тези 1000 дрънкат в джоба ти. Когато един крадец ти даде от тези крадени пари, той е вложил вече нещо в тях. Ако съвременния свят разбираше тия окултни закони, колко нещастия щяха да се избегнат. Има пари, които като вземеш, всичко ти тръгва назад. Има Наполеони, които са взети от убит човек. За тия пари са го убили. Попаднат ли в джоба ти, всичко става на пух и прах. И сега ние казваме, който и да е, каквото ще да става. Не, не, за в бъдеще ние ще имаме за учители кои? Само онези, които любят децата. За съдии ще имаме кои? Само онези, които любят правдата. Този съдия, като съди, трябва да знае кому да отдаде правото. Адвокати ще бъдат кои? Само онези, които разбират съдопроизводството. Та като вземат едно дело, да кажат: Господине, това дело не мога да защитавам. За лекари ще викаме кои? Само онези, които като отидат да лекуват и видят пред себе си един престъпник, да му кажат: Господине, аз тебе не мога да те лекувам. Свещеници ще бъдат кои? Само онези, които като отидат при умиращия, да му кажат: ти си извършил толкова престъпления в света. А сега умира един престъпник и свещеникът слага лъжицата в устата му. Мисли, че Господ ще го приеме. Не, не. Всички такива свещеници ще бъдат отговорни за тия лъжици причастие. Това тяло не може да бъде простено. Онзи престъпник, който не се е разкаял, не може да бъде прият в небето. Не, не. Какъв ред и порядък има там, не е като на земята. Не е тъй лесно да се приеме човек на небето. Онзи търговец, онзи готвач, какви трябва да бъдат? Жени и мъже, всички трябва да приложат божественото, защото всички ще бъдем съдени. Ще поставя и себе си. Как ще бъдем съдени? Според съдбата на божествената любов, на божествената мъдрост и божествената истина. Никому няма да се прости. Като казвам, че няма да се прости, какво разбирам? Каквито страдания си причинил на другите, ще те постави Господ в положение да изпиташ тия страдания във всичките им тънкости. Ти трябва да кажеш: Господи, наложи ми тия страдания, да видя как са страдали моите братя. И като ги получиш, ще се молиш Господ да ти даде сила да ги претърпиш. След като претърпиш, тогава ще дойде денят на твоето спасение. Това място е тъй нареченото чистилище. Господи, да прогледам! Какво приложение има всичко това в нашия живот? Сега тук има млади и стари. Как мислите да уредите живота си? Как ще заздравите вашата нервна система? Казват, че хората имали слаба нервна система. Нервната система се разклаща от противоположните сили в природата, които аз наричам тъмните сили.
изобщо, като погледна един болен човек, не като ясновидец, аз имам особен метод. Виждам едно тъмно течение, което оставя отпечатък и в самия организъм. Започва да се образува повече венозна кръв. Това и лекарите виждат. Тогава мислите и чувствата в човека се помрачават и той става като една кордисана пушка. Най-малкото побутване се изисква и гръмва. Дойде ли в това състояние, човек трябва да се спре, да пречупи тази присадка и на мястото й веднага ще се яви онова естествено състояние на разбиране. Най-първо, вие застанете на почвата, че във вашата душа Бог е вложил всички добродетели и вие можете да ги развиете. Счупете всички човешки присадки, които ви причиняват страдания и оставете да израсне Божественото. То ще ви донесе мир. Някои казват: но как ще разрушим съвременния строй? Вие не мислете за това. Болестите не разрушават ли хората? Но онази майка, като роди детето, болестта не разрушава ли организма? Колко енергия е изхарчила тя? Вижте колко затворници има в затворите. Колко много войска трябва да държим. Защо? Да пазим ред и порядък в държавата. Във всички държави е така. Едно нещо трябва да знаете, че този свят сам по себе си няма да се оправи. Трябва да се явят онези хора, които да присъдят света по новия начин. Е, хубаво, ако се явят един, двама, трима, сто такива души. Трябва ли ние да им забраним да присаждат хората по новия начин? Господи, да прогледам. И сега, ако вашето око е лошо, присъдете го. Ако вашето ухо е лошо, присъдете го. Ако вашият нос е лош, присъдете го. Ако вашият език е лош, присъдете го. Ако вашата ръка е лоша, присъдете я. И когато Христос е казал: ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я, какво се подразбира? Отрежи тази ръка, казвам, и я присъди с божественото право. Тази ръка, която е избила толкова хора, отрежи я, т.е. пресъди я с доброто и повече да не убиваш, а да правиш добро. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го, казва Христос. Какво иска да каже с това? Присъди го наново. Не е достатъчно само да го извадиш, но го присъди с окото на добродетелта и тогава ще виждаш работите по друг начин и ще вършиш волята Божия. Това са принципи, вложени в тази велика божествена наука за поправяне на нашия живот. И тези същества, които са живели преди нас, които са минали по този път на еволюция, ангелите, са изучавали дълги години битието и знаят науката. Светиите, които идват сега, са ученици на ангелите и завършват своето развитие. Това е един кратък курс от битието на земята. Те сега ще държат изпитите си и след това Христос ще ги доведе на земята да присаждат целия свят, кому крак, кому око, кому ръка и така нататък. Ще присаждат по един най-нов научен начин. И вие ще отидете в това училище да учите тази нова наука. Приготвяйте се. Ще има постоянно отиване и връщане. Изискват се повече велики хора, които да знаят как да присаждат. Ще кажете: то е за светиите. След като присъдят вас, тогава вие ще отидете да учите в това училище. После ще държите изпитите си и като ги издържите, ще ви изпратят
да присаждате. След това ще дойдат други. Така ще имаме повече велики учени хора, които знаят великото изкуство как да присаждат добродетелите на човешката душа. Ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я, казва Христос, и наново я присъди. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и отново го присъди. Ако кракът ти те съблазнява, отсечи го и наново го присъди. Господи, да прогледам. Не е ли хубаво такова проглеждане? Не дава ли то една нова яснота, нова насока? Не е ли това една нова философия? Някои казват, това е невъзможно. Е, това е една тайна наука. Научи ни. Вие ще научите това от великите учители. На земята няма такива учители. Всеки, който иска да научи това изкуство, ще го задигнат на небето. Там ще ходи в това божествено училище. Сутрин ще ходи, вечер ще се връща. Хората ще кажат, този човек често отсъства. В това отсъствие той ще се учи. Някои ще ми кажат, ние това изкуство го имаме. Нито един от вас няма още това изкуство. Като влезеш в училището, ще те запишат името. Първият професор, който ще те срещне, ще ти даде име. Някой казва, аз съм в това училище. Кажи името на професора си. Не зная. А надписа на това училище? Не знае. А кой е номерът, под който си записан? Не зная. Тогава, с това знание, че всичко знаем, докарахме света до това положение. Казвате, като отидем в другия свят, всичко ще се поправи. Да, в онзи свят всичко е управено, аз в това не се съмнявам. Но този свят не е управен. Духовният свят е управен, но тук, на земята, трябва най-първо да прогледаме, да научим великия смисъл на живота и тогава всичките науки ще се осмислят. Ако един поет на земята напише едно поетическо творение и то се преведе горе, между ангелите, ще знаете, че опитът му е сполучлив. Казвате, ама то е преведено на английски. Може да е преведено и на френски, и на немски, на всички езици. Това не е доказателство. Преведе ли се обаче между ангелите? Това е меродавно. Творението с хиляди години ще върви в света. В него има живот. Ако сте един философ, богослов или какъвто и да е учен, и сте изказали една истина, и тази истина обърне вниманието на ангелите, тя ще мине като велика истина, и те ще кажат, ние имаме на земята един честен човек, който говори истината. И ние на земята се нуждаем от хора на истината, от писатели, които не лъжат, от философи, от свещеници, от проповедници, от майки и бащи, от брати и сестри, които не лъжат. Абсолютно никаква лъжа. Ако искате, може да лъжете. Това е ваша работа. Най-първо лъжата трябва да се изхвърли от вътрешния живот. Казват, ама малко лъжа не може ли? Никаква лъжа. Това е закон. Лъжата може да дойде отвън. Това е друг въпрос. Ние не сме отговорни за това. Но вътре в себе си ти ще бъдеш тъй чист, както самата светлина. Ще бъдеш истинолюбив, като самата истина. Умен, като самата мъдрост. Любящ, като самата любов. Това трябва да изпълва твоята душа. Но как трябва да бъда мъдър? Така, както Бог е мъдър. Как трябва да бъда любящ? Така, както Бог е любящ.
А как трябва да бъда истинолюбив? Така, както Бог е истинолюбив. Но може ли? Може. Отношенията на Бога спрямо нас са такива. Синът трябва да бъде като баща си. Ученикът трябва да бъде като учителя си. И на този Бог, който ни е създал по образ и подобие свое, трябва да бъдем подобни и по сърце, и по душа, и по дух. И тогава ще бъдем благородни и възвишени хора. Ние няма да отидем в горите, но ще бъдем в тези гори между хората и ще проповядваме това учение не само на думи, но и чрез своя вътрешен живот. Бедният слепец се обръща към Христа и казва: Господи, да прогледам. Казва му Христос: Вярваш ли? Вярвам. Да бъде според вярата ти. И сега, понеже това е и ваше желание, аз пожелавам на всички ви да прогледате, да имате тази божествена виделина. Всички трябва да работите, за да се премахнат омразата и лъжата от света. Първият грех в света влезе чрез лъжата. Онази първа жена, която яде от плода, излъга и като прогледа, не каза: Господи, съгреших. И Адам не каза, че е съгрешил, но каза: Господи, видях се гол и затова се скрих от теб. Аз имах много добро желание, но онази красива жена, която ти ми даде, ме въведе в грях, та сега се лиших от твоето благословение. Господ хвана жената, но и тя е майстор на лъжата. Тя каза: Господи, аз видях змията горе на дървото, тя ми показа един плод. Аз мислех, че този плод е нещо хубаво и ядох от него. И двамата сгрешиха. И двамата после казаха на Господа: Господи, тази работа ти можеш да я оправиш. Не можеш ли по друг начин? И повика Господ един ангел и рече му: Извикай тия двамата избранници и ги изпади от рая с камшик. И рече на Адам: Понеже ти излъга, ще работиш с хиляди години тази земя, ще ореш и ще сееш, а тя ще ражда тръни, докато се научиш да любиш истината. А на жената рече: Ти в мъки ще раждаш, докато се научиш да обичаш истината. Хвана тогава Адам жена си под ръка, потекоха сълзи и на двамата, обърнаха се назад, погледнаха към рая и казаха си: Изгубени сме. Господи, да прогледам. Най-първото нещо – ще любите истината. Най-хубавото, най-красивото нещо е да говориш истината, да няма абсолютно никаква лъжа. Аз ви говоря като на мои братя. Истината ви говоря. Сега вие сте доволни, но не е само доволството. Това е едно угощение. Изисква се учение, знание, присаждане, че всички тия добродетели да заживеят във вашите души. Всички капризи, честолюбие, недоволство, над всичко това да се повдигнем. Да се повдигнем над обикновения живот. Когато сме сиромаси и нямаме петаче в джоба си, да ходим с онова вътрешно доволство, да знаем, че има нещо по-високо от сиромашията. То е истината. Да знаем, че има нещо по-високо от богатството. То е истината. Да знаем, че има нещо по-високо от властта, от величието. То е истината, която трябва да живее в нас. Тази истина ще ни отвори великия простор да прогледаме. Това значи да бъдем свободни, велики хора. Преди 2000 години Христос е казал:
когато дойде син човечески на земята, ще намери ли достатъчно вяра или още ще се съмнявате? Питам ви, какво сте придобили за тези 2000 години с безверието си? Какво сте придобили за тези 2000 години със съмнението си? Вие можете да приложите истината. И приложете я вече. Намирате се в положението на онази мома, която иска да се жени за някой момък, но всеки ден отлага. Дойдат хора, искат отговора и чакайте още малко. Не била готова, това-онова все отлага. Защо отлага? Тя чака някой друг, дано той да дойде. Не, не е така. Не можете да си играете на въже. Момата трябва да каже: имам един избранник и не го чакам. Няма какво да отлагате. Време е. Приложете тази велика истина, за да бъдете силни и свободни, да почувствате вътрешния Божи глас в душата си, да дойде новият мир вътре във вас. Чуете ли Божия глас? Смирението ще дойде във вас и ще бъдете доволни от всичко в живота си. Тогава ще се разбирате и ще си говорите братски. Аз ще попея и вие ще попеете. Аз ще поговоря и вие ще поговорите. Аз ще посвиря и вие ще посвирите. Сложите ли в ума си мисълта да живеете без лъжа, любовта ще потропа на вратата ви. Ще чуете тихия глас на Бога в сърцето си. Ще дойде онази мека светлина в ума ви и ще кажете: това е живот вечен, да позная Тебе, единнаго, истиннаго Бога. 9 март 1924 година, София.